си Уолтер. Идва някой. Идва, няма кой друг. Гледа как се движи. Зумни повече. Не, Баси как кара. Киро, ти къде ще ходиш да го посрещаш? ще тича с него. Да, там е добро, защото не е толкова стръмно. Затели сме дъх. В очакване. Той ли е или не? Имай предвид, че клипчетата са по 30 секунди, може да ти... Не са по 30, а как? Същия. Това беше.